Днес ще се опитам да направя принцеси, както виждате, вече съм намазал филийките, обаче понеже нямам фурна, която да работи добре, или парти грил, ще използвам тиган. Ето го тиганчето, най-обикновен котлон. Пуснал съм го вече да загрява и оп, филийката наобратно в тиганчето. Сега ще видим дали ще се получи това, което очаквам да стане. Така в едното крайче, да мога да сложим още една. Ето така слагаме и другата филийка и оставяме да се запекат. След малко очаквайте резултата. Така, след като вече запекахме каймата отгоре, обърнах филийката и виждате така доста добре се е случило, само че малко запуши в момента. Оп, навънка, върху другата. Ето, за какво става въпрос. Бързо и лесно принцеси с кайма на тиган. Малко ми беше каймата, затова само две станаха. И е важно да се наядем.